Твой ден се завръща след рекламите. Време за една от редовните ни рубрики с колегите от Fact Check България. При мен е Василена Доткова. Здравейте! Здравейте! Трябва да се поговорим по темата. Вярно ли е, че България изнася 1300 мегаватт часа ток за Украйна и това е причината за скока в цените от последните няколко седмици, така да кажем? Да, най-напред... Кажете ни, вярно ли? Да, най-напред да кажем, че не е вярно. България не може да изнася ток директно за Украйна. Тя може да изнася, би могла теоретично да изнася през други държави, но това се оказа при нашата проверка, че не се случва в тези мащаби, за които се твърди. Но тази новина, това твърдение се разпространи страшно много през миналата седмица. То излезе първо в десетина сайта някъде с почти един и същ текст и след това започна да се върти по групи, които ние ги следим. Сега, откъде тръгва самия информационен повод? Така, значи става дума за едно предаване по БНТ на 20 юли, където са участвали двама енергийни експерти. И между другото, те са споменали влиянието на кризата в Украйна върху цените, но в никакъв случай не са казали, че това е основната причина. Те дори не я споменават, доколкото разбирам, сред изричен въпрос на водещия коментира. Да, точно така. Нека да кажем, че това са Иван Хиновски и Явор Куюмджиев, които са поканени да коментират ситуацията с цените на електроенергията. Това са цените в сегмента ден напред, които са за бизнеса. Т.е. това не засяга цените за битовите потребители. Така, и на въпроса на водещата, какво се случва с цените, какви са причините, те започват да коментират, че това е горещото време, че това е нашата липсата на адаптираност на енергийната система и така нататък. След което на изричен въпрос от водещата Украйна влияе ли, те казват да, Украйна влияе, тя също, нали, създава недостиг, тя внася много ток. И единия от тях казва, че имаме постоянен износ от 1300 мегавата. Но след това водещата го пита, как така за Украйна изнасяме? Той казва, че не, ние не изнасяме за Украйна. Това е изрично казано в неговото участие. Въпреки това, определени медии след това изнасят като заглави, като лидове в своите стати, че всъщност изнасяме 1300 мегаватт часа за Украйна и заради това имаме проблем с цените на тока. Да, Украйна е виновна за това, че цените са високи в България, защото ние изнасяме големи количества ток и така се създава дефицит, т.е. за да има за Украйна, няма за нас достатъчно ток и това ни вдига цените. Това излиза първо в Обективно сайта и след това оттам в Гласове, Лентата, Свободно слово и така нататък. Сайтове, които и друг път по подобен начин са публикували едни и същи или сходни материали и по подобен начин също тези теми се разпространяват след това в групи в социалните мрежи. И сега също стана така. Разпространиха се веднага тези заглавия. В някои случаи само заглавията. Аз мисля, че го видяхме на екрана. Как излизат просто в един червен или някакъв друг ярък фон. Само заглавието на този материал. Тоест не се споменават никакви детайли. И по този начин се разпространява самото твърдение сега, в заглавието. Да обясни фактическата обстановка всъщност. Тъй като европейските електроенергийни мрежи са свързани, ние може да изнасяме към съседна държава, тя да изнесе към трета, към четвърта и така нататък. Но в никакъв случай не става въпрос, доколкото разбирам, за такива огромни количества и не всички те са, разбира се, за Украйна. Точно така. То първо е важно да се уточни, че никой не може да каже тока като напусне нашата енергийна система, в коя точно държава отива. Нали? В смисъл, той отива в Румъния, това изрично е казано от експертите в предаването, че ние имаме износ за Румъния. Тока отива в Румъния. После оттам Румъния имаше доста голям недостиг на ток самата тя. Т.е. тя внасяше много и от България, внасяше много и от другите съседни държави. И се оказа, че е внасяла и от Украйна. Да, ето тук може да, всъщност в този кадър може да видим. Това са данни от Организацията на мрежовите оператори в Европа, която показва, че в началото на юли този скриншот е изваден на 23 юли. Т.е. от началото на юли до 23 юли няма износ от Румъния, няма потоци от Румъния за Украйна. Има обратно от Украйна за Румъния. Обаче Румъния изнася за Молдова. И от Молдова изнася за Украйна. Би могло, нали, на теория да се твърди, че има ток от България, който стига до Украйна по този път. Само, че там става дума за много малки количества. Няма нищо общо с този мрежов капацитет, който е цитиран от 1300 мегавата. Първо, дори износа ни за Румъния е по-нисък от това.
някъде, нали, на база на данните за количествата, които сме изнесли за Румъния, се изчислява, че използваният капацитет е средно около 800 мегавата някъде за този период. А пък от вече този, който стига от Молдова до Украина, е около 340 мегавата, което, нали, е много по-малко от 1300. В крайна сметка всички експерти през последните седмици обясниха, че високите цени на пазара ден напред за бизнес се дължат най-вече на огромното потребление вътре в България заради високите температури, на които ставахме свидетели. Точно така, бяха посочени и някои други фактори. Нали, има определени точки в преносните системи, където просто капацитетът е по-малък, в Западните Балкани, да, и там има трудности. Имаше аварии, които след като се възстановят, изисква се определено време, за да се успокои пазара. Между другото, цените вече доста се успокоиха. Някъде от края на миналата седмица започнаха и днес отново гледам сравнение с вчера. Пак сме надолу. А и парламента прие компенсации за небитовите потребители, така че би трябвало всичко в страната да е наред. По-интересно ми обаче за тези групи във Фейсбук, които са очевидно заглавията им са предразполагащи към забавление на хората, въпреки това и през тях се разпространяват такъв тип новини и то като тенденция, като принцип, а не просто еднократно случайно. Да, това е един добре изследван модел. Всъщност това са групи, които публикуват основно забавно съдържание, вицове, разни такива вдъхновяващи мотивационни картинки и така нататък. По този начин те натрупват много аудитория. Те могат да натрупат стотици хиляди, повечето от тях имат стотици хиляди потребители аудитория и в един момент в тях започва така, първо понякога предпазливо, полека и след това понякога и масирано да се разпространява точно такова дезинформационно съдържание. Сега трябва да имаме предвид и че темата за тока все пак наистина засяга хората много и тя може да поражда емоционални реакции. Трябва да се внимава винаги с нея. Дори самите експерти, когато говорят по тези теми, би трябвало да бъдат много така прецизни в изказа, да внимават, да не подведат. В случая се случи така, че те са казали нещо, което даде така някаква съвсем малка възможност това да бъде подхванато за кампания и да бъде по този начин завъртяно в социалните мрежи. Но ето, нали, последствията са грандиозни всъщност, защото аудиторията, до която е достигнало това заглавие и това твърдение, според мен не се доближава до около милион потребители във Фейсбук. И може да е, да речем, някъде между 800 хиляди и милион, бих казала, защото е трудно да се каже, нали, възможно е да има припокриване между аудиториите на отделните групи и така нататък, но е голямо. Това нещо беше много голяма дезинформационна тема на миналата седмица. От вашия опит, до каква степен се дължи на непознаване на тематиката? Говоря особено за медиите, които ги изведоха в заглавие този тип информация. До каква степен се дължи на непознаване на темата? До каква степен се дължи на така тенденциозно, систематично поднасяне на такъв тип новини по този начин? Ами аз честно казвам, не мисля, че се дължи на непознаване на темата. Според мен причините са от една страна, че има тенденция да се разпространява такъв тип заглавия. Просто обслужва се определена... Кликбейт. Да, не, това е втората причина. Да, първо, от една страна, тенденциозно, нали, теми за енергетика и за Украина се разпространяват активно и от друга, просто защото това привлича наистина много внимание от читателите. Всеки реагира, това е кликбейт, печели се от него, популярно е и така нататък. Добре, много ви благодаря. Василена Доткова, журналист от Fact Check България. Не е вярно, че България изнася 1300 мегаватт часа ток за Украина и че това е причината за скок в цените. България изнася ток най-вече към Румъния и към Гърция. Но каква част от тези количества отидат в Румъния, а в Украина е напълно неясно. Въпреки това, има медии, които изнасят такъв тип манипулираща информация в заглавия. Моля ви, внимавайте какво четете, проверяйте източниците си, защото е важно да знаем откъде и как се информираме. Сега продължаваме натам.